Добро утро, с посвета у нас малко след 8 сутринта. Мария Бакалова не успя да спечели Златен глобус. Българката беше номинирана за най-добра актриса във филмова комедия или мюзикъл за ролята си в Бора 2. Наградата беше присъдена на Розамунд Пайк за ролята и в филма Много ми пука. Другите претенданти в категорията, освен Мария Бакалова, бяха Кейт Хъдсън, Мишел Пайфер и Аня Тейлър-Джой. Филмът, в който българката участва, спечели голямата награда за най-добра комедия. Журналистът Николета Моралес коментира в специално включване за Денят започва, че името на Мария Бакалова беше споменато няколко пъти по време на церемонията. Самата Розамунд Пайк я поздрави специално за блясъка и смелостта. И въпреки, че Мария Бакалова не спечели Златен глобус за нейната роля за най-добра актриса в Борат, филмът спечели, както спомена, за най-добра комедия. И което беше интересно е, че Саша Коен, който е главният актьор във филма, благодари на Мария главно за успеха на филма. И ако не се лъжа, нейните родители бяха на видео, точно до неговото видео. Тя не се е показана. Но той беше много щастлив и наистина благодари на Мария за нейното участие и за нейната смелост в филма. Името на Мария също така се повтори два пъти тази вечер. Първата беше в началото, когато водещите споменаваха за церемонията. И Еми Полер спомена за Мария Бакалова и за нейната историческа номинация за Златен глобус и какво означава това за България и за българското общество, което беше невероятно да чуеш името, да чуеш за страната си по време на Златните глобуси. Мария, поздравления за блясъка и смелостта. Нова пратка 21 060 дози от ваксината на Pfizer се очаква да пристигне у нас. 52 800 дози от ваксината на AstraZeneca пристигнаха в България вчера. Те веднага бяха разпределени в страната. 50% от тях бяха предоставени на личните лекари. Отново бяха отворени зелените коридори, които ще работят, докато има количества. В столичната болница Света Анна е изчерпано цялото количество. Пунктът ще заработи отново след ново зареждане. Хората със сърдечно-съдови заболявания трябва да се вакцинират. Съветът е на кардиологът професор Иво Христов. Той каза още, че няма противопоказания за различните ваксини. При сърдечно-съдово болни няма предимство нито една от ваксините, нито пък има противопоказания. Всъщност в всички тези изследвания, които касаят различните видове ваксини, поне половината от хората, това не са пациенти, поне половината от хората, които са вакцинирани, имат някакъв сърдечно-съдов проблем. Така че именно при тези хора трябва да се подходи отговорно и те да бъдат вакцинирани на време. Отварят всички ресторанти и заведения за хранене от днес, без нощните клубове и казината. Посещенията в тях ще се извършват при строги правила. Според заповедта на здравния министър, заведенията ще могат да работят при 50% заетост на местата, както и с ограничения в работното време до 23 часа. Отпада и забраната за организирани пътувания в страната. Организираните посещения зад граница ще бъдат разрешени от 1 април. Редът за тези пътувания ще се определя от туроператорите и туристическите агенти при спазване на съответните санитарни мерки за безопасност и сигурност на туристите. Работещите в туристическия сектор ще бъдат вакцинирани приоритетно. Конгресният и събитийният туризъм може да започнат от днес, като този тип събития ще могат да се провеждат при капацитет от 30%. Запазва се ограничението от 15 човека за организирани частни събития, като сватби и кръщанета. Вече се допуска и провеждането на присъствени групови занятия в езикови и образователни центрове и школи. Заедно с отварянето на заведенията започват и засилени проверки. 3 месеца бяха затворени. Колегите, както се казва, още от началото на работния ден ще бъдат в готовност да проверят по-значимите, по-големите ресторанти, кафенета и съответно и най-малките от тях, които не са работили толкова време. Ще се обърне внимание най-вече на
Стоките, хранителните, които са там, най-вече и от животински происход, хладилните съоръжения, дали са в изправност, дали са в срок на годност тези храни, които там се съхраняват, дали се спазва температурния режим. Още информация ще намерите в сайта ни banetanews.bg, както и в мобилното ни приложение. Вижте сега прогнозата за времето.